Kacke rein! Wuster! Aus dem Hockey-Gewege, obviously, Kacke rein. Neste grame din porozličen parkur i njako se ispustim kako sam te bojte. So da, neste grame porozličen parkur mnogo jak. En lično mnogo me kefi. Super, a se žljam ako go zagušavam, dva prosto ne mogu. O, sa šapka li bjah? А, да, тук са... Ууу, тук е много яко хора. What? А! Мене! Окей. А, той... мама я играет та игра, хора. Мама играет та игра. Дем! А, той. Мама играет та игра, много яко. Обаче още се останахме с шапките от себе си. Ей, те не ги подаряват и много. Това е другия път. Аз го мина. Преди мен. Как умина тази, бе? Как умина тази? Ау! Значи така, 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 така. Ау! Много сме добри, бе. Уе, не се подухам, че... Това по-бавно може да върви. Тази какво прави? Това трябва да ходим чак до там. Еми, окей. Сега ще спра клипа и като сме там, ще го пусна. Ту, хора, стигнахме и ето какво има тук. Тук има много, много разнообразия от хелоуин костюми. Ето ви първите една лилава тиква, която аз не искам. Аз не искам лилава тиква. Така, съживим отново. Да, факт, малата. А там. Та, ето разнообразията от костюми за отлично. Разнообразията от костюми. И тук има също много, много разнообразия от костюми. Да, но там виждат. О, тук има сепия. Сепия. О, това ще е брутално, хора. Е, тази го вогна, ще е брутално. Тук има някакви шапки и ето това е тук. Оп, оп, оп. Това е това? Това е много яко. Това си го сложа. Ето, че тук видях. Не. Нищо не съм видял. Ууу, глипката се пенбатка. Падам. Окей. Бачи големите ръки. Са тия ръки, бе, аз не искам такива. Да. Уау. О, ние сме на този густер. Просто готин. Окей. Дап. Ау, хора, да.
moc kolentka stala ta karta. Super. Japa. Аз това много го обичам, хора. Помежду другото, да, може да се катериш къде си искаш. Просто яко. Ако падна, ще мога да направим така. Рамбо! Паднах! Това е брутално яко, хора. За тези, които имат Roblox, ебала ви. Еми, тази игра може да се закупите от Google Play. Не, нямам без пари, но да. Може да се закупите от Google Play магазин безплатно. Вие си знаете, хора, някакво ви обяснявам. Ох, чай, че се оплаших, че паднах. Вместо да дадеш хлопто, я бяло бъде така, може да бъде само спокъвам така. О, хора, имам идея за тези хора. О, ще бъде супер, няма мога. Ай, така ще направя. Така ще бъде много, много хитра. Не така. Хората не мога да мина вече. Да. Аз съм един от тези хора. И само правя така. Мъките само... А! Мъжка трябва да дигнем. Също. Ще бъдем много лоши. Ще сложим ето така. А! Ох, боже, изкарах си акъла. Ще бъдем епичен злодей. Там виждам някой Рамбо. Като Рамбо, какво ще направи? Само ще направи така, оп, оп. Няма как да мине, хора, смисъл. Само след да направи така. Обаче ние сме хитри и сме лоши и ще му запречим пътя. Ай, как ще ми остави? Ай, минай. Как? Та мога да мине. Ааа, през моята! Бачите. Да. Ей, така, мога си играти цял ден. Мога си играти цял ден. Просто супер.
се намерим някой ми сложи и аз мога ми, а, и да. Разбирате под какво имам предвид. И тази също май разбира под какво имам предвид. Е, това всичкото хора е мое. Просто супер. Ще дейм си мели. Искам да видя синято какво е. А това е пак такова обаче да. Да. Еми. Хора, до тук ще приключвам това видео, ако така надявам се ви е харесало. Абонирайте се, оставете по един лайк. И натиснете камбанката долу. И пишете долу в коментарите дали това видео ви е харесало. Ако е така, надявам се ви е харесало. И искам да ви кажа само на нещо. Бай!